Добър вечер! За първи път 8 декември се отбелязва като студентски празник през 1903 година, когато празнуват студентите от единственото висше учебно заведение в страната, Софийския университет Свети Климент Охридски. И така до днес, както виждате зад мен, аз съм в едно от най-предпочитаните от студентите места в студентски град. Тук са и първите празнуващи. При мен е управителя на заведението Мартин Петров. Добър вечер! Какво е различното в тази годишния студентски празник във вашето заведение? Добър вечер, честит празник на всички студенти. По-различното тази година е, може би, че очакваме най-добрите, най-качествените и най-умните студенти, които да се забавляват при нас. Приготвили сме и много изненади, томбола с награди, както те обичат да казват, купон без край. Нека се забавляват така, както могат. Ние искаме от тях да си донесат хубавите емоции, красивите усмивки, хубавите дрехи и да се забавляват много. Честит празник още веднъж на всички студенти. Много ви благодаря. Както разбрахте, тук купонът е първо ще започва. Не бива обаче да забравяте, че полицията ще следи стриктно за спазването на правилата, които са въведени и за движението по пътищата, особено в планинските ни курорти Банско, Боровец и Пампорово, които и тази година са най-предпочитани от студентите. Апелираме ви да спазвате правилата и честит празник от мен на всички студенти, дали действащи, дали вече завършили, както и на преподавателите в висшите учебни заведения в страната.